Кои са тези 2 до 3 основни навика, които вие виждате за успеха на една организация? Благодаря за поканата. За мен наистина е голямо удоволствие да бъда в тази аудитория. Както каза и Боряна, с много познати хора, но и с нови хора, с които с удоволствие ще се запознаем. Аз искам да разкажа за един от навиците на нашата компания и за резултатите, които бих споделил с вас и можем да обсъдим заедно. Един от навиците на нашата компания е да търсим целенасочено и да утвърждаваме привързаност на всички наши служители към ценностната система на нашата компания. Разбира се, не казвам нищо ново и това сигурно всички компании го правят, но аз искам да обърна внимание на един видим резултат от всичко това, на една проява, която за мен е хубаво да бъде споделена, без дори да бъда категоричен върху полезността от това, което се получава. Когато говорим за семейни компании, обикновено си имат предвид два вида компании. Едната е малка семейна компания, баща, деца, малко производство, малко търговийка и характеристиките на тази компания са известни на всички. Другия вид семейни компании са тези, в които собствеността е семейна. Тя може да бъде и голяма компания, и малка, но семейното начало се изразява точно в собствеността. Собствеността след време води до огромни проблеми, но това е една много сериозна тема на други проучвания. Но представете си, когато в една компания, в която работят около 1700 човека на едно място, около 480 от тях или около 29% са роднински свързани помежду си и то във връзка родител-дете, брат-сестра и до тук, нищо повече. Тоест повече, значи около 30% от хората, които работят в една огромна компания, имат роднински връзки помежду си. Вече виждам усмивки, да. Какво би довело това е следствие. Можем да разсъждаваме. Ще продължа с числата, тъй като, както каза доктор Щомова, те винаги са в основата, въпросът е как ще ги тълкуваме. От тези хора, около 210 от тях са с пряка връзка родител-дете. Нещо повече, имаме и 20 човека, които са вече трето поколение, които работят в нашата компания. Значи, баща му е работил и дядо му е работил. Така. Бих искал да помислим заедно, бих отговорил на въпрос, това добре ли е или не е добре. За мен отговора на този въпрос не е важен. Важен е резултатът, който води всичко това. Нашата компания се развива по изключително успешен начин и според нас в голяма част това се дължи и на тази отдаденост на хората, които са обединени и по този принцип. Аз се спомням преди много години, по времето на непазарната икономика, да не го квалифицирам по друг начин, за да влезеш в една компания, бяха необходими връзки. И тия връзки даваха възможност за получаване на такава изоблачена, да кажем, среда. Но представете си какво е днес в района на Пловдив, най-бързо развиващия се индустриален център на България, да имаш компания с такъв профил, когато няма нищо по-просто от това да си намериш работа и да отидеш да се развиваш на друго място. Да, но тези хора избират да работят при нас в нашето семейство. Това е първо. И второ, когато Неделя каза за семейството, за децата ни, всеки от нас иска за децата си най-доброто. И когато на децата си препоръчаш да работят в твоята компания, не виждам как бихме могли да мислим за някакви негативи.
Така че споделям този наш опит и това е нашия резултат, за да следваме навика си, да насърчаваме, да откриваме и насърчаваме хора, които следват нашите фирмени стойности. Подкрепям изцяло това, което каза Георги. Наистина, личният пример е нещо много важно, но аз искам да го разгледам в контекста на постоянната потребност на хората да се усъвършенстват, да се развиват, това, което беше и основата на изказванията преди малко. И ако това е характерно за хората, или по-скоро не за всички хора е характерно, то за компаниите е задължително. Задължително е и хората, които ръководят, трябва да дават пример и да изискват компаниите да полагат особени усилия за развитието на хората, които работят там. Аз ще дам няколко примера за нашата компания, тъй като ние работим в три основни посоки. И първото е създаването на хора, специалисти, които да работят при нас, които за съжаление много трудно могат да бъдат създадени или се неглижира тяхното обучение в учебните заведения. Всички знаем, че една от най-големите кризи в България е в образованието. Постоянно говорим връзката между бизнеса, образованието, един каже едно, друг каже друго. Ние от 2006 година имаме много сериозен проект с една професионална гимназия в Асеновград. И от 2006 година полагаме невероятни усилия, за да бъдем близо до учениците. Нашите инженери и технолози са там. Те са заедно с учителите, преподават в това училище. Осигуряваме много добри стажански програми, развлечения за тези деца през лятото и виждаме резултатите. Пак ще кажа две числа. В момента, в една от основните ни компании, металургичната компания, в която има около 1430 човека, 507 човека са завършили това училище или са били на квалификация след като са започнали работа при нас в това училище. Представете си каква органична връзка имаме ние с това училище. И да продължа от тук нататък. Тези хора, които са при нас, които са започнали и са учили в това училище, в момента около 52 човека от тях учат висше образование по специалността, която практикуват в момента. Тоест, това е един постоянно развиващ се организъм. И за нас е безкрайно важно това да се мултиплицира. Имаме вече от миналата преди 2 години опит с една професионална гимназия в Мадан, където също прилагаме този модел. Усъвършенстването за компаниите е задължително. Хората могат да бъдат и по-мързеливи, могат да бъдат не чак толкова успешни, но компаниите не могат да си го позволят. Ами тук наистина ще се опитам да прехвърля от личните навици, личните преживявания, това, което аз лично правя и към това, което се опитвам да изисквам, да препоръчвам, да се случва в цялата компания. Моето образование предвижда едно технократично отношение към нещата около мен. Разбира се, само по този начин трудно могат да бъдат взимани правилните решения, да бъдат препоръчвани съответно и правилните практики. Но това инженерно образование ми е оставило нещо, което според мен е много важно и то е във всеки един момент от процеса да бъде вземано някакво решение. Решенията са това, което ако се спомните още като ученици, когато решавахме задачи, имаше задачи, които имаха няколко подусловия. И аз лично винаги съм бил привърженик поне едното да бъде решено. Няма значение кое е първо, второ или трето. Този модел дава един начин на мислене, начин на живот, който е изключително полезен за една голяма корпорация.
защото не е възможно решенията да бъдат взимани на едно място. Трябва да се взимат на различни нива, с различна сложност или, ако трябва да бъдат предлагани решения за утвърждаване. И това, което съм се опитвал аз лично всеки ден, правя всичко възможно да взема решение, което да си го запиша. Даже бих могъл да ви кажа какво решение ще взема и след тази среща вече. Но това, което аз искам от моите колеги в екипа, нашите сътрудници, всеки един от тях, след всяка среща, да се запише решението, което трябва да бъде взето. Това е една много полезна практика. Опитвам се да убедя хората, че колкото повече грешни решения вземеш днес, толкова повече правилни решения ще вземеш утре. И хората не трябва да се притесняват от това и стана дума и за този общ разум, общо знание, общо познание на една компания, която е съвкупност от грешните решения и от правилните решения, които в крайна сметка водят до правилни стъпки и развитие. Това е. Взимайте решения, може да грешите много, но това е за доброто на компанията. Говорим за менеджери, мощни системи, за управление и така нататък, металургия, вододобивни, сложни неща. Аз искам да кажа следното нещо, че това, което се случва в тези компании, са историите, които се случват там. И за да не останат хората с впечатление, че ние сме хора, които единствено взимаме решения, казваме да или не, мръщим се, гледаме едни сериозни графики. Преди няколко години нашата компания празнува 60 години. Във връзка с този юбилей издадахме една книга с историите на КЦМ. Но не историите на нашите производства, какво сме получили, как сме го продали, кои пазари сме доминирали, защо от други пазари сме се оттеглили и така нататък, а книга с историите, които са се случили в нашата компания. Най-смешните, повечето от тях звучат като анекдоти, когато човек ги чете, просто се изпуква от смях. Неща, които са се случвали и продължават да се случват. Идеята беше, тъй като е дълга историята, тези неща ще се забравят. А сега ги има написани, те се намират в една книга. Някои имена малко сме ги сменили, защото все още хората работят там. Даже и моето име там малко е сменено, но когато човек се намира в управлението и няма чувство за хумор и не може да разбере хората, които работят в тази компания по човешкия начин, той няма смисъл да управлява. Много благодаря, много хубаво завърших с силата на човещината и силата на един обикновен хумор, който ви кара да се усмихваме. Последен въпрос към всеки от тях, като ви моля с едно изречение. Всеки от вас какъв съвет бихте дали на всички, които ни гледат и слушат, на база на всичко, което говорихме? От сърце едно изречение. Господин Малчев? Помните. Толкова задушевно стана, че реших, че няма нужда микрофон. Помните KISS модел и това означава, че я поправя го веднага. Съвсем скоро ще го направя. Исках, но нямах желание. Пак е окей. Благодаря. Госпожо Манолова? Бъдете диригенти във вашата компания, създавайте среда на доверие, среда, в която всеки един е приобщен и се чува неговия глас и търсете възможностите и ги създавайте. Благодаря. Работете с усмивка на устата.